Здравейте, приятели! Сега съм в стаята ми и ще игнорирам приятелката ми за 24 часа. Не 24, бърках. До когато издържа. Разбира се. Тя спи тук на земята малко. Не точно. Да стане скоро. И сега ще ви кажа няколко неща. Това е най-хубавата ми гривна. Не мога без нея, буквално. Плетох си я наскоро и вече буквално винаги я много. Плеси си я. Още какво да ви покажа. Това е един от най-любимите ми гребени. Имам 3 гребен, те са просто вау. Преси! Ти си... Да. Това е един от гребен. Малето гребен дам. Да. Така... Това нещо не знам какво е. Сега ще оправя чай, че някой пише. Да, това го направих в училище. Много грозно. Това е един от марките, който не се прилица. Да, хора. Аз сега ще го метна на главата. Използвано ли е? Хора. Да, и сено има някой. Не знам, сено има някой. О, не. Това вода ли е? Да. Дъжд май от покривът, не знам, от лампата. Сериозно ли? Усата ми. 1, 2, 3. Хубаво малката, че падна. От тия гердани едната ще го дам на една приятелка. Тя сега е на море. Да. Просто прекрасно. Не. Олена, хубава лампичка, откъде я си? Виж колко хубава лампичка. Виж, прилича на тебе тази лампичка. Си я нарисува със собствените си ръце. Да. Да, хора, тази гривничка просто е брутална. Да. Да, хора, гривната е просто... Не гледай гривната ми. Да, гривната от няколко дена бях я направила и вече просто я обожавам. Между другото, чиста с крем бочко ли са? Крем бочко. Любимият ми парфюм. Пръска, бе. Да. Виж огледалци да се видиш. Харесва ли? Колко съм красива, нали? Без диска. Да. Значи ще продължава да ме игноре. Тази гривна. Айде да пишем в групата. Хора, тази гривна е изработена от ръце. Да. Да, хора, мисля, че... Косата, бе. Виж колко хубава косичка, бе. Поне не е малко. Добре, айде сега. Искаш да направя една
прическа, виж. Ой, не скъбя. Вижте гривната ми, тя просто е брутална. Между другото, знам какво ще направя с гривната. Да, хора, гривната, вижте какви хубави неща има. Да, гривната ми наскоро я направих и просто обожавам. Винаги я нося, вижте, на мен ми отива доста. Отива ти. Скоро няма да ти отива. Това беше последната маниста от тези. Харесва ли ви? Ще си дели добре на лицето. Не. Вичи върче, лице на нея. Да, хора. Вижте какво. Между дай малко да ти реално са. Дай на ръчичката. Ногти. Супер си. Червено. Да, хора. Ой, много си красива, бе. Много е красива. Много. Хора, вижте, сега ще ви обясня малко за тази гривна. Ще обясняваш ли? Тази гривна, една приятелка наскоро искаше да я скъса, понеже бях и направила едно нещо от училище. И аз не й дадох. Добре. Бой. Опа. Дъжд, а? Дъжд, да, хора. Голям дъжд, голям. Вижте сега гривничката. Гривничка! Сега ще си направя домашното. Да. Така. Едно, две, три. Не мисля, че съм толкова гадна. Искам да ми проговоря. А пък ако искате вие да сте така, звънете ми да се чуем. На хора... Дай се. Почти я скъса. Ой, да. Супер. Край, свършено. Хора, гривната ми. Браво! Ето че топчетата, да ги рециклирам. Сега ще ми преговориш? След ти днеш сигурно 2 седмици няма да говоря. Добре, ще донеса такса и ще се успокоиш. Айде, моето момиченце, няма, спокойно. Не дей да плаче. Гривна всеки може да си наплете. Ето ти е главното топче. Всеки може да си направи гривна. Не дей да казвате, че съм гадна, просто искам да ми проговоря. И не съм толкова гадна, колкото е в това видео. Не знам как ще го кръси.
ми. Смисъл, чакай малко. Ти нали реши да ме игнорираш? Нали така? Ами тогава... Аз ще те игнорирам. Да, хора, парфюмът ми... Къде са тези герданчета, бе? Чакай. Герданчетата... Олете са в кошчета. Кой да те избра? Оле, вижте си има гримове. Сега. Да продължа с домашното. Опа! Програма! Да, хора. Да, още домашното, кобището. Не ми гледай домашното. Да. И тогава вървя. Да, хора. Не става така. Домашно. Добре. Спечели! За наказание няма да ти дам таки. Без това не искам. Добре, хора, напишете в коментарите, ако са отворени. Не ме хейт. Без хейт, моля ме. Напишете, махай се от тук. Напишете в коментарите как да я отмъстя за гривната. То по-скоро тя може да пише не отмъстя, ама... Да, напишете, защото... Пранк войната започва. Нали? Тя ми изхвърли гърданите. Старай. Не пипай! О, не. Трябва да змия. Край. Добре, хора, това беше от мен. Моля ви, абонирайте за канала. Защото това беше наистина угадно любимата ми гривна. Всеки може да се направи гривна. Че разбираш ли? Беше ми последната маниста. Добре, чао, хора.